цената на тази борба. Гордеят се, че поставиха началото на справедливостта, на правата и свободите в България и показаха на света своята решимост за свобода на духа и за достоен живот. Уважаеми гости, уважаеми съграждани, тържеството, организирано от Общинска администрация, Общински съвет на Движението за права и свободи и Сдружение 19 май, се посвещава на 23 годишната от майските събития в град Джебел. За мен е изключителна чест да представя най-скъпия гост на нашето тържество, основателя на Движението за права и свободи, архитекта на българския етнически модел, непреходния политик на нашето съвремие, естествения лидер на Движението за права и свободи, философа, политик, доктор Ахмед Доан, който се качва на тази висока трибуна, придружен от кмета на община Джебел и областен председател на ДПС Бахри Юмер и заместник председателите на партията Лютви Местан, Рушен Риза, Христо Бисеров и Алиосман Имамов, придружени от председател на Общински съвет на ДПС господин Хусейн Мустафа. Народните представители Ремзи Осман, Нечми Али, Юнал Тасим, Петя Раева, Хасан Хачиасан, Гюнер Сербест, Ердоан Ахмедов, Ариф Агуш, Елин Андреев, Хамид Хамид, Янко Янков и Тунчай Наимов, евродепутатите Метин Казак и Владко Панайотов. Празникът ни е уважен и от много други гости от страната. Господин Мустафа Карадай, секретар на ЦОП на ДПС, господин Джейхан Ибрямов, председател на младежкото ДПС, господин Шабанали Ахмед, председател на Висшия духовен съвет на мюсюлманите в Република България и нашия мюфтия Бейхан Мехмед. Кметовете на общините от област Кърджали, Хасан Азиз, Сали Рамадан, Себихан Мехмед, Акиф Акиф, Респи Мурат и Айдън Осман. Господин Маджид Мандаджи, кмет на община Стамболов. Мимин Али Искендер, кмет на община Минерални бани, Хасковска област. Господин Нида Ахмедов и Туркан Каракаш, кметове на общините Каолиново и Никола Козлево, Шуменска област. Господин Айхан Хашимов, кмет на община Лозница, Разградска област. Господин Пахри Молла Исейнов, кмет на община Мадан, област Смолен. Господин Ахмед Башев, кмет на община Гърмен, област Благоевград. Господин Тимур Халилов. Приятно ми е да ви съобщя, че празникът ни е уважен от негово превъзходителство Исмаил Арамаз, посланник на Република Турция в Република България и негово превъзходителство Рамазан Рамишен, генерален консул на Република Турция в Пловдив. Позволете ми с особено чувство да ви съобщя, че на трибуната заемат своите места господин Мустафа Өстюрк, депутат от АК партии в Медвижна Република Турция, председател на групата за приятелство с българския парламент в турския Меджлис, роден в село Ямино, община Джебел. И големият приятел на Балканите, господин Реджеп Алтепе, кмет на голяма община Турция, Република Турция. Господин Зилкит Тавши, заместник областен управител на област Измир, Република Турция. Господин Нургюн Гюнгюрен, заместник кмет на община Султан Гази, Истанбул, Република Турция, роден в село Мишевско, община Джебел. Господин Яшар Елмаз, заместник кмет, ръководител на делегацията от общински съветници и служители от побратимената ми община Йылдырым, Бурса, Република Турция. Господин Седат Ялчин, областен председател на АК партия Бурса, Република Турция. Господин Кюдай Язъче, председател на Общински съвет на АК партия в побратимената ми община Йылдырым, Бурса, Република Турция. Адвокат Сикни Чалышкан, заместник-председател на Конфедерацията на изселниците. Господин Зюрфеттин Хаджоулу Юксел Юскан,
председател на Балгия Чурса, господин Бахтю Ватансевер, Хамди Каноулу и Гати Бардас, доктор Мичай Джен, председател на Дружеството на изселниците от Джебел в град Бурса и десетки други представители на изселнически организации, които са сред нас и ги приветстваме с добре дошли. Приятно ми е да съобщя, че заедно с председателя на Сдружението 19 май своите места на трибуната заемат главните организатори на майските събития Исмет Йылмаз Тюркпаниш, Фикрет Гюрпунар, Тахсин Шик, Хасан Бахар, Мюмин Кайраклы и Мухаммед Гелджиклю, пребити жестоко от полицията и прогонени от страната, сега живущи в различни градове на Република Турция. И също полицатворите Исмет Кахраман, Халил Расим Кючикалил, Гюркан Мутлу, Халил Кахраман, дядо Садулах Садулах, Рамадан Бахчеджи, Ремзи Хасан и Алфред Фосколо от Европейска памет, Франция. Наши гости са и председателите областни и общински съвети на Движението за права и свободи от областта и страната, председатели на общински съвети и много други. Добре дошли, уважаеми гости, на нашия празник в нашия малък, но гостоприемен град. Хош келмисиниз, сефалар гетермисиниз, сайгыдеер мисафирлеримиз. Уважаеми гости и съграждани, за кратка молитва и благословие на празника на града ни давам думата на господин Шабнали Ахмед, председател на Висшия духовен съвет на мюсюлманите в Република България. Амин. Аузу биллахи минеш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин ва лакибату лил муттакин. Ва салату ва саламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи эджмаин. Я Рабби, bizlere sarsılmayan bir iman, sabreden bir beden, şükreden kalp, zikreden dil ver ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bizlere kadere ve kazaya rıza gösteren hayırlı ömür ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, halkın, burada kulların 23 yıl önce hakları ve özgürlükleri için bir mücadeleye çıkmışlar. Sen bu mücadelelerini kolay kıl ve kimlik sorunu yaşatma kullarına ya Rabbi. Ya Rabbi, milletimize hizmeti geçenlerin ve Allah yolunda mücadele edenleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri de dinine ve diline sahip çıkmayı, geleneklerini yaşatma doğrultusunda ayaklarını sabit kıldığın kullarından eyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.